Един много интересен феномен, когато си истински, автентичен, чувстваш се добре в кожата си и просто си себе си. Свободен, спокоен, уравновесен. Просто си там. И някъде до теб има някой, който не е истински, не е автентичен. Стреми се да поддържа някакъв образ, какъвто си е избрал, или някакъв образ на егото му. И този човек просто няма как да не се чувства некомфортно покрай автентичното. Защото някакси това контрастира с неговата енергия вътрешна и просто цялото му тяло се съпротивлява към тази маска и тази престореност. И за да не излезе, че съдя някого, това съм го изпитвал и от личен опит. Преди години, преди 7 години, 8 или нещо такова, когато съм се опитвал да съм нещо, което не съм, и съм усещал този дискомфорт. Така че много по-лесно е просто да си автентичен, да си себе си. Което, разбира се, не означава, че човек, който си, е най-доброто, което можеш да бъдеш. Напротив, действай си, развивай си се. Но позволи си и просто да бъдеш това, което си. Без престореност, без маски, без стремеж и идея да си нещо друго,